Здравейте, господин Чобанов. Продължава проблема и тази година с приема на деца в ясли и детски градини. Имаше статистика, всъщност изкараха протестиращите, че 8000 деца са извън детските градини. Ясли, вие знаете ли всъщност колко са? Знаете ли самата цифра и какво прави общината, за да реши този проблем? Първо, тази статистика е невярна и категорично я опровергаваме, защото тя е свободна спекулация върху данни, публични данни от нашия сайт за деца, които желаят да бъдат записани, но специално за възрастта 3+, това не са деца, които са извън детските градини, а това са около 2000 деца, чието родители са предпочели друга градина и търсят възможност и място за желаната, най-желаната детска градина. Нашия ангажимент, както по отношение на първи клас, така и по отношение на детските градини, на задължителното обхващане в 5-6 годишна възраст, е общият бой на местата да е равен на общият бой на децата. Разбира се, ние подкрепяме родителите в желанието им конкретна детска градина, да бъде детската градина, която тяхното дете ще посещава, но в крайна сметка ние сме задължени от наредбата на МОМ да приемаме определен бой деца в детските градини. И същевременно сме ограничени от наредбите за брой квадратни метри на дете и другите задължителни условия, като отделяне на спалното помещение от игралното. Така че категорично може да заявим, както сме го направили и преди, че единствено проблем има в яслената възраст. Там има реален дефицит, който е около 5000 места. Говорим за това, че всъщност ние имаме реално над 50 000 деца обхванати в системата на детските градини. Общо с училищата са около 54 000 във възрастта от 1 до 6 години, като можем да заявим категорично, че във възрастта 3+, почти всички деца са приети. Има, разбира се, отделни случаи. Все още за няколко градини има чакащи, но това е нормално. Ние не можем да ограничим родителите да търсят най-желаното място. В яслената възраст единственото, което може и което се прави, е строеж на нови обекти. През последните 10 години сме изградили над 90 нови сгради. В момента е поредна година с много активна инвестиционна програма. През тази година вече реално пуснахме 3 градини, 2 ще бъдат открити до края на годината, нови обекти говорим, 5 са с започнало строителство и за 5 процедурите напредват и ще започне и тяхното строителство. Така че виждате само в рамките на една календарна година колко сериозни усилия се полагат за увеличаване на капацитета на системата, така че да можем да предложим яслената услуга на всички желаящи. Същевременно не мога да не подчертая, че законът изисква задължително обхващане за 5 и 6 годишните, където имаме 100% обхващане и където всеки родител, който е довел неговото дете, му е намерено място детето да посещава задължителната по закон на предучилищна подготовка. Кои райони се строи в момента и къде има най-много нужда от детски градини и ясли? Само за да си представите, говорим за това, че дори в най-големите райони на София, Младост и Люлин, в 3+, има дори в момента много свободни места. Общо около, може би, 2000 свободни места в градинската възраст има в цяла София. А по отношение на това къде строим, строим там, където има най-голямо търсене и където има най-малко детски градини, сгради съществуващи. Това е Южната дъга, основно в район Витоша. Тази година пуснахме една от новите градини, която отдавна се подготвяше, която обаче беше затруднена от специфичната ѝ локация. Това е детската градина в Бояна. Пуснахме в такива обекти, като на Драгалевци и на други места, където всъщност такива населени места, където е нямало достатъчно места. Така че акцента е в Красно село, в Южната дъга, в райони, където действително по едни или други причини има реален дефицит. Родителите настояват Столична община да предостави ваучери, с които да бъде обезщетено всяко останало дете извън класиранията, както и за пълно автоматизиране на системата за кандидатстване в ясли и детски градини. Възможно ли е това? Ние имаме първата в България и много активно действаща система за електронно записване на децата. Тя постоянно се усъвършенства. С Министерството на образованието така водим диалог и вече почти стартирала обществена поръчка, предстои нейното обявяване от страна на МОН за още по-нова система. До нейното изработване ще продължим с старата, но тя е абсолютно автоматична, добра, работеща и смятаме, че докато нямаме нещо по-добро, няма как да напуснем сегашния модел. Той се е доказал през годините. Това е една изцяло публична система с удобни за родителите, индивидуално известяване има, с удобни за родителите параметри, така че тя се е доказала в практиката. Разбира се, винаги има какво да се желае, но тук говорим за това, че системата работи вече около 10 години и ние ще продължим да използваме, докато ни изработим заедно с колегите от МОН по-добрата нова система. Що се отнася до тази идея за ваучерите, това е една отдавна популистка идея на БСП, която отдавна сме обяснили, че е изключително опасна. Първо, в законите няма такова нещо, такова предвиждане да се плаща
плащат обезщетения за неизползване на услуги в закона няма. Ако разбира се, закона го предвиди, тогава ще се търсят вариантите за това как да бъде обезпечено подобно плащане. Но от друга страна, представете си сега, че вместо да строим нови градини, ние раздадем тези средства като ваучери на някои родители. Това означава, че цели поколения след това ще лишим до достъп до детски градини и ясли. Тоест най-правилното, най-целесъобразно е тези средства да се инвестират в строеж на нови детски градини, което и правим.